Продължаваме с изключителния Теодосий Теодосиев, както казах, не случайно наречен златният физик на България. Аплодисменти! Той ще изнесе лекцията «Здравословната интелигентност». И няколко думи, разбира се, за него, за тези от вас, които все пак не го познават. Теодосий Теодосиев живее в Казанлък, където продължава да твори с неизчерпаема енергия. Тео, както е известен сред приятелите и учениците си, е дългогодишен учител по физика и астрономия в природо-математическата гимназия Никола Обрешков и е основател на специализирано обучение по приложна математика и физика, като развива своята методика за формиране на силов интелект. Създава школа за ученици и учители, популярна като Школата на Тео, в която поддържа и развива теоретична и практическа база за обучение. През годините подготвя световни златни медалисти по приложна математика и физика, а за постиженията си получава редица държавни награди и отличия, които няма да ми стигне времето да изброявам, затова господин Теодосиев ще ми прости, че ще прескоча. Но не мога да не спомена, че е почетен гражданин на община Казанлък за изключителни заслуги в сферата на образованието и възпитанието. Давам думата на Теодосий Теодосиев. Не съм толкова важен. По моя критерий, ако има 7 човека, имаме кворум, може да започваме. Ако има повече от 7, значи можем. Всичко е законно, всичко е нормално. Имах една учителка по физика, която казаше, човек се учи докато е жив. Аз съм обърнал малко формулата в обратна посока, казвам, човек е жив докато учи. Едно малко дете е с широко отворени очи за света и непрекъснато иска да научи. Защо? Значи човек се удължава живота чрез учене. Момента, в който всичко му стане безинтересно, когато каже не ми мъти главата, когато каже най-мразим да мислим, и не обичам да мразим. В момента, в който каже скучно ми е, този човек вече намирисва на босиляк. Характерно, любознателността е характерна за малките деца. И ако искаме да сме здрави, има 3 вида интелигентност, която трябва да натрупаме. Значи едната е ментална или разсъдъчна интелигентност. Способността да правим дълги мисловни вериги. За колко дълги вериги става дума? Един шахматист, слаб шахматист, бързо да лапа пешки, му правят мат в 3 хода. Умният шахматист смята 100 хода напред, жертва царица, обаче печели играта. Има хора с дълга мисъл, които мислят много ходови напред, и хора с къса мисъл. Има едно понятие скудоумие или късомислие. За нещастие, огромна част от човечеството се състои от хора, които имат къса мисъл и не се затрудняват много мозъка да правят дълги разсъждения. Има специалисти по високия коефициент на ментална интелигентност. Те са установили, че едно дете трябва колкото може по-рано да се научи да чете. Колкото по-рано, толкова по-добре. И до 9-ти клас трябва да е почело поне 1000 книги по 600 страници едната. Това преди 2 години го казах училище Христо Ботев в Ню-Йорк и се изсмяха родителите и учителите. Казах, сега никой не чете. Бяхме в Щатите, заедно с моите лауреати, малките джедайчета, говорих при един стар джедай, Тени Поп Минчев, който вече е световна знаменитост. Нобелен носител на лазери на рентгенови лъчи. И
Той трябва да им покаже на малките как се прави голяма наука. Малките вече имаха медали, включително златни медали на международни състезания по физика. И отиват при стария джедай, който вече е световна знаменитост. В Америка има една поговорка, че ако искаш да бъдеш някой в областта на науката, трябва да изразходваш поне 20 000 часа. 20 000 часа трябва да изразходваш за това нещо, което искаш да научиш както трябва. Не става за 2 минути, не става за 2 часа, трябва 20 000 часа. Аз на стари години съм млад татко и моята Йоанна беше малко момиченце във 2-ри клас. Гледа някакво детско филмче. Някакъв научил квантова механика. Кога я научи с нощи? Значи внушава си на децата, че можеш да си лигавиш, да се мързелуваш и да се събудиш, да си легнеш глупав, да се събудиш умен. Вселената няма безплатни банички. Няма такива варианти. Детето трябва до 9 клас да е прочел поне 1000 книги по 6 страници едната. Междувременно бяхме в Сан-Диего в Калифорния, Витиня Поп Минчев, той е професор там, в Ню-Йорк и в Флорида и търся книжарници. Милионни градове без нито една книжарница. Амазон ги фалирал. В Ню-Йорк намерих книжарница на 4 етажа, на която има 18 мили книги. Значи рафтовите с книги са дълги от 25 км, 18 мили. Това, което го търся, го нямаше. Това, което аз го търся, го нямаше. Той бях на Карл Сандбърг, събрани там поезия, приказки, всичките му там съчинения, толкова дебела книга. След това ме изпратиха, намери се някъде от антикварна. Защо е необходимо толкова много да чете детето? Не може ли, някой пита, не може ли това някъде на клипче, да го видим някъде на картинка? Тя и котката може да гледа клипчето, обаче това не я прави човек. Не можеш да станеш културист, като гледаш как някой друг се разпълва мускулите. Не става само с гледане, не става само с приписване. Значи, новороденото бебе има повече живи мозъчни клетки от Нютон и Айнщайн взети заедно. Но, ако тези клетки не се свързват с синапси, те отмират. Става съединителна тъкан. Най-преки смисъл на думата, мозъкът става налой. Значи, онзи, който лишава детето от умствена активност, убива частично това дете. Марк Твен, при доста повече от 100 години, изказва една смешка. Казва, извадиха ми зъб, започна да умирам от единия край. Извади съм му постоянен зъб, нов няма да му поникне. Бебето започва да умира от бебешката люлка. Ако не използва мозъка си. Милиони, милиони, милиарди мозъчни клетки ще умрат, ако не се използват. Също както обездвижването води до атрофия на мускулната тъкан, така и умственото обездвижване води до атрофия на мозъчната тъкан. Природен закон. Нещо, което не се използва, значи това е ненужно, организмът го отхвърля. Космонавти и астронавти летят в орбита в безтегловност. Месец, 2 месеца, година и поне в безтегловност човек няма нужда от кости. Тя е конструкция, която го държи прав. Там е безтегловност. Теглото му е 0. Кости започват да се разграждат. Имаше някакви руснаци, които бяха поставили рекорд. 2 години и нещо там бяха в орбита, слиза на земята и го носят на ръце, защото се изправи на краката си, може да му се натрушат, да се разпаднат костите. Толкова се разградили. Нещо, което не се използва, се разгражда. Как познай сега какъв ще бъде ефект от изкуствения интелект? Ще ни се разградят мозъците. Това ще бъде ефект от изкуствения интелект. Ще ни се разградят мозъците. Също както, следствие на техническата цивилизация, хората се обездвижиха,
боледуват от болести, които не са боледували преди векове. Домашните любимци и те като хората боледуват същите болести. В момента има повече клиники за животни, отколкото за хора. В природата едно куче или един вълк 60 км на ден трябва да върви, средно. 60 км, за да може да се намери храна. Кой домашен любимец върви 60 км на ден? Ефекта болести. Тук сме на конференция Здраве и здраве. Значи, за да бъдем здрави, трябва да има физическа активност и ментална активност. Професор Минко Балкански преди време направи 90 години. И стана дума как се довява до 90. Отговорът беше: първо, дават му нещо и толкова за ядене. Идва жена му нелето, реже го и той половината изяда, половината оставя. Не бива да се прияжда. Това е единият фактор. И предимно вегетарианска храна. Миналото лято, а и на 90 години професор да почне да учи пиано. На 90 години. Пръси не са като на 9 години, обаче 90 годишен човек започна да учи пиано. Човек се учи докато е жив. И човек е жив докато учи. На 90 години почна да учи пиано. Миналото лято навърши 98, сега юли месец навърши 99. И вече доста прилично изпълнява някои неща на пианото. Значи, ментална активност и физическа активност. Ключът към здравето. Човек е жив докато учи. И докато е активен. Физически и ментално. Една специалиста казали, че детето колко може да по-рано трябва да се научи да чете. До 9 клас ви казах какво трябва, при което в училище Христо Ботев Нюх се изсмяха и казах, че никой не четял. Вече ви казах за тази книжарница с 25 мили книга, а това, което ми трябваше да търси, го нямаше. Така. Значи, четенето на книга, за разлика от гледането на клипче, е фитнес за въображение. Едно е да гледаш на готова картинка, която никой е режисирал тая картинка, една камара дизайнери са оформили картинката, и друго е ти сам да генерираш картинката, като прочеш изречението. И от тук цената на мързела. Ако ни мързи да четем и ползваме на готово. Готова информация, интернет, океан от информация. Всичко го има на готово. Ефекта обездвижване и болест. Значи, освен това, детето трябва да се занимава много, според специалисти, трябва да се занимава много с точни науки. Има един ученик, който е хрестоматиен пример на това как се изгражда висок коефициент на интелигентност. Свирен Кънев. Майката и бащата са учители по литература. Много добри учители по литература. Еталонни учители по литература. На 4 годишна възраст научили детето да чете. По-големия батко идваше на лагер школи по физика и от 6 клас тръгва в школата на 12 клас. Значи, точни науки. Ефекта. Абсолютният правец на България ходи на няколко международни олимпиади по физика и отиде да учи в Америка, в Харвард. Физика в Харвард. Какво означава физика в Харвард? Идва професора с 2 лаптопа едновременно. Зад него има 2 видеостени. Студентите и той свързани в мрежа. По тия видеостени върви някаква информация. В някакъв момент се дава задача. Ако студентът веднага, в реално време, не реши задачата, фатално му се отразява на срочния годишния успех. Това е лекция, не е упражнение. На лекция. Няма само да седиш да гледаш, ами трябва да активно да участваш и трябва веднага да може да решиш задача. И той едновременно с тази работа, където хората до 3 часа през нощта се готвят за лекции за другия ден, не за упражнение, за лекции се готвят до 3 часа през нощта, той намира свободно време да занимава с компютърна архитектура. Какво означава това? Един гигантски кристал, от който трябва да се направи една гигантска интегрална схема, в която има стотици хиляди, ако не и милиони компоненти, но, понеже учил много физика, успява да направи така, че по-добре да се проветрява тая схема, по-добре да отделят топлината, и работи за фирмата Google. Фирмата Google имат някакви гигантски сървъри, в които се въртят колосално количество информация
и харчат електроенергия за милиарди долари годишно. И нашия Свилен им спестява стотици си милиони годишно от електроенергия. Ефекта. Студент току-що завършил Харвард директно в най-високите етажи на властта на Google. С начална заплата 20 пъти по-голяма от президента и премиера на България, двете заедно. Начална. Така. Христомат е пример за висок коефициент на интелигентност. И президент Румен Радев му даде наградата Джон Атанасов абсолютно заслужено. Това си е точно по темата. Той направи точно нещо, което да помага на гигантските компютри на целия свят. А сега има още по-голяма потребност в такива неща заради изкуствения интелект. Там трябва още по-големи памети, отколкото на Google. Та. Класически пример на изграждане на висок коефициент на интелигентност. Значи, огромна база данни, повечето 1000 книги прочел до 9 клас, по 600 страници едната и занимава много с точни науки. Значи, това е умственият фитнес. Има една история на човечеството, това е интелектуална история на човечеството, която започва от къде? От дългата мисъл. Значи, човек-маймуните са били скудоумни. Те са имали къса мисъл, мисли за момента как да откъсне нещо, да го изяде или да убие животно, да го изяде. Кога маймуник се превръща в човек? Ами, когато тръгва да посади дръвче. Това вече не е маймуник, това е човек. Значи, това дръвче ще порасне и ще ражда плодове, които следващите поколения ще могат да ядат. Това вече е дългата мисъл. Древността се нарича пророци. Имало е огромно уважение към пророци. Значи, това са хора с дългата мисъл, които мислят много ходови напред. Сега живеем в 21 век и около нас има океан от пример на скудоумие. Политически коментар, някакво телевизионно предаване. И един голям специалист започва да прави изказване, че видиш ли, Украйна скоро ще да има ядрена бомба и затова ще да се бият наравно с Русия. Скудоумие. Аз си пазя един вестник, работещ дел от комунистическо време, в който пише. На малка статийка. Там пише, американците са много зле. Имат ядрени бомби само 4000 пъти да унищожат живота на Земята. Виж колко са зле. Това е било преди 40 години, примерно. А ние сме много по-добри от тях, защото заедно с бившия Съветски съюз имаме 12 000 пъти да унищожим живота на Земята. Виж колко сме добрички. 12 000 пъти. Колко му трябва на този живот? Един път му трябва. И да гърмиш ядрена бомба срещу някой, който има 1000 ядрени бомби, е крещящ, примерно, скудоумие. И това минава за мъдро. Специалист. Специалист го е казал. По телевизията го казаха. Образци на скудоумие всеки ден навсякъде около нас. Дългата мисъл мисли 1000 хода напред. По едно време бяха казали, че големи специалисти по икономика в съвременния западен свят мисли най-много 3 месеца напред. Най-много за 3 месеца мислили. Не за 3 месеца. За 30 години, за 300 години, за 3000 години напред трябва да си мисли. Консумативизъм е какво? Да изходим всичко и после за децата и внуците да няма нищо. Растежа като идеална абсолютна ценност. И те най-бързо растат туморите. Голяма радост е да имаш тумор. Значи, растежът не е пример за благоденствие. И аз много се радвам, че в Америка срещнах едни хора от така наречени минималисти. Какво значи минималист? Живее като Свети Иван Рилски. Една бяла стаичка, в нея почти нищо няма. И минимална консумация. Като професор Минко Балкански, който ви каза, че нужда толкова изяжда половината. И това лято сега, през юли месец, трябва да навърши 99, да почне 100-ната. Това са хората с дългата мисъл. Ние всичко да изконсумираме веднага и да легнем да умрем. Имаше един случай, документиран, как според някакви църковни регистри в Великобритания преди векове се установило, че някакъв мъж на 150 и няколко години. Кралят на Британската империя го кани на прием в кралския дворец и той е беден човек, който е ядял съвсем малко, като видял кралската трапеза, нали? Не видял, изкушил се да приеде и припие, на другия ден умрял. Тъй, че краля без да иска направи много лоша услуга на дълголетника, той иска да покаже уважение, но човек, който цял живот живял в оскъдица, с минималното, нали си гледаме междузвездните войни. Йода. Какво е Йода? Почти нищо.
но е здравословно. Йода с поглед дига космически кораб и го вади от блатото. С поглед. Това е силният човек. Имах един учител, Деню Карагьозов, който по-късно ми стана директор, който беше казал, че човек е като на аритметична дроб. Числите е това, което дава на света, знамената е това, което взема от света. И много хора смятат, че социално силният е този, който има голяма сметка в банката. Т.е. който много взема. Не. Онзи, който много дава на света. Има и такива хора, като свети Хенри Форд, свети Никола Тесла, един много голям светия, свети Ото и свети Дизел. Мечтата на Хенри Форд е била всеки седен да може да си купи трактор, всеки работник да може да си купи автомобил. И го е постигнал, станал първи милиардер в човешката история. Той много повече дал, отколкото е взел. И когато знаменателя клони към нула, дробта клони към безкрайност, значи тия хора свети. Свети Никола Тесла е умрял беден и девствен. Това много малко се говори за това. Защото живеем в епохата на масовата консумация, на свръхконсумацията. Аз имам един такъв израз – самоходно черво. Значи, идеалът на голяма част от съвременните хора е да бъдат самоходно черво, което само поема от една страна и изпуска от другата страна. Това не е градивно. И много се говори за епохата, в която ще има базов доход. Може без да работиш нищо, получава си някакъв базов доход, живееш щастливо, само консумираш. И нищо не даваш на обществото. Моята жена е магистър-фармацевт и много се радвах преди 15 на години, като им оставях компютри в аптеките. Казах, не се радвайте. Защото един чудесен ден ще стане така, че лекарът пише там диагнозата, пише рецептата, пуска я в интернет, една автоматична аптека, продава лекарство заедно с инструкция как да го ползвате и всички отивате на улицата. Оставате на улицата. Има и допълнителна полза. Ако някой говори против някое правителство, примерно, може малко да му се сбърка диагнозата и малко да му се даде малко грешно лекарство и малко да поумре. Допълнителна полза. Иначе много хубаво. Базов доход. Няма да работим, ще получаваме на готово. Така. За умствения фитнес. Значи, това е изграждане на висока менталност. Да разбираме какво света около нас, да го гледаме с бистър поглед, да знаем какво става и защо става. Преди години бях абитуриент и на 23 май, един ден преди абитуриентския бал, учителката по история ме изпита за всички дати, които сме учили нея година. Дати на разни партийни конгреси, какъв конгрес имало. Кой го интересува сега тия дати? Сещате ли се? И тя каза, че много хубаво съм разсъждала, обаче това било по-важно да се знаят датите. Не са важни датите. По-важно е какво е станало, какво се е решили на този конгрес, после какво се е случило. И да се направим изводите, да не повтаряме грешките. Значи човекът трябва да бъде един мислещ човек, ако иска да е жив. Човек е жив докато учи. И човек е жив докато мисли. Спре да мисли, това вече е какво? Жив труп. Така. Значи един вид е менталната интелигентност, която се изгражда, казах вече как, и ние имаме такива школи за най-малките, които са от 4 до 7 клас в село Оряховица, между Стара Загора и Нова Загора, правим школа за най-малки, където има лятно училище по физика, организира се фундация Миньо Балкански, бащата на професор Минко Балкански, и там има много фокуси и малко формули. Децата собственици ръчички изработват разни постановки, които работещи машини. Така, следващото е пак на базата на Минко Балкански, организира фундация ТЕО, на сайта на фундация ТЕО се обявяват, школа по приложна математика. Започваме от 0, стигаме до производни интеграли диференциални уравнения, това трябва да се мине поне няколко пъти. Занятия са от 8 студента до 12 прилежността всеки ден. И следващата фаза вече е, когато знаят тези неща, на база Панистика и Калофер правим една школа, на която види цял свят. Значи имаме деца, които идват от Тексас и Калифорния, през Тел Авив, през Индия до Шанхай. Децата на български чужбина и такива, които не знаят български, обаче научават. Идват в България, идват на лагер школа, тук ги намират любовници и се научават да обичат България. Така. И науката, разбира се.
Така. Та. На тия школи вече взимаме физиката, университетската физика, след като знаят вече университетска математика и ходят по разни големи международни състезания, накрая стават знаменитостта световна величина. И забележен е факта, че от една малка България, която няма една хиляда в света, света е 8 милиарда, България няма 8 милиона. Нали няма 8 милиона? Освен ако всички не сте бремени тук, не сте. Така. Та. Една малка България, от едно малко градче, което е на 160 от България, от една паралелка сме имали 5 човека, които ходят на Международна олимпиада по физика и носят 3 златни медала. Значи това и китайците го нямат. За сравнение, в Китай на първия кръг на Олимпиадата по физика участват 12 до 14 милиона участника, за да изберат 5-души национален отбор. Как се побеждават тия хора? Сега ще ви обясня как се побеждават. Защото канехме в Европарламента да ме питат как да победим китайците. Посъветвах нещо евродепутатите, обаче казаха, че нямало как да стане. Това беше моята рецепта, да задължим цяла Европа да спазва германските образователни стандарти. Какво значи германски стандарт? Нито един учител не изпитва собствените ученици, нито един професор не изпитва собствените студенти. По всичко се изпитва от външни хора. Толкова. И за някой, който не познава, кое е детето на кмета, на попа, на партийния секретар, на директорът на училище, дори на колежката. Всички учат, защото знаят, че външен човек ще дойде да ги изпитва, и всички преподават, защото знаят, че друг ще им изпитва учениците. Така. Това е най-честната образователна система. Ние сме едно от най-нечестни, но ние не сме най-нечестните. Има и по-нечестни от нас. Така. За менталната интелигентност, значи иска се много труд. И първата революция ментална е изобретението на говорът. Значи съвременните езици имат от порядъка на половин милион думи и повече. За всяка дума се крие някакво понятие. Детето трябва да овладее тия понятия. Не може един празен мозък да направи велико откритие. И връзките между понятията, за да може да направи великото откритие. Така. Следващия етап е писмеността. Значи записваш нещо и след 1000 години някой ще го прочете. Значи може да предаваш информация от един човек на друг човек през времето, през много поколения. Напред и назад. Така. И следващото изобретение, това е азбуката. С 30 знака да може да напише всяко понятие. Финикийската азбука. След това е гръцката, само че финикийската била само със съгласни. И детето трябва да бъде достатъчно интелигентно да вмъкне гласните между тях, като седно ще решава кръстословица. Гърци обаче са демократи. Казват, не, всяко дете трябва да може да чете. И те стават и гласни и съгласни. Това е първата демократична азбука в света. И казват, че всяко дете трябва да може да чете. Ефектът, че Александър Македонски стига чак до Индия, прави най-голямата империя на древността. Но него личен учител му бил Аристотел на Александър Македонски. И следващото велико изобретение, това са книгопечатането. Когато един неграмотен човек може да върти печатната преса и да произведе хиляди книги. Неграмотният човек може да напечата хиляди книги. Това е демократизация на знанието. Значи много хора се впрягат да съвместен умствен труд. И тогава вече е успехът на съответната цивилизация. Така. Втория вид интелигентност, това е емоционалната интелигентност. Какво е това емоционална интелигентност? Дали си владеем нервите? Владеем ли си нервите? За какви нерви става дума? Аз съм имал щастието. Значи първо съм в едно семейство, което е образец как изчезват народите. Има един прадядо Николай Кикилев от Бургас. Дядо ми Теодоси, на който съм кръстен, бил 12-тият син на дядо Николаки. Отделно дъщерите. Леле Футини, Леле Теофани и така нататък. 12-тият син е дядо ми Теодоси. Самият мой дядо Теодоси той е Николай Килев, защото от кило 1000, който има 1000 златни монети, е чорбаджия богат човек. Не е имало милиардери, не е имало трилионери, тогава е имало хилядници. Познайте колко това богатство ще падне на 12-тия син. Дядо ми Теодоси имал 6 деца, 3 синове и 3 дъщери.
Баща ми Съби Теодосиев, 4 деца. Ние сме 2 брати и 2 сестри. Аз, Теодосия и Теодосиев, имам един син и една дъщеря от 2 брака. Така изчезват народите. Така. Но, понеже майка ми е 5 пъти раждала, трудно се гледат много деца, и аз като най-голям съм бил изпратен в Габрово при прадядо и прабаба в едно семейство, в което никога по никакъв повод не се е повишавал тон. Тия хора за мен бяха светото семейство, еталон. Никога по никакъв повод не се е повишавал тон. И до ден днешен, значи от ранното детство, имам недоверие към хора, които много крещят, много се тръшкат, скубят коси и вдигат лозунги по митингите. Това е признак на ниска емоционална интелигентност. Значи интелигентният човек се познава по това, че може да отлага удоволствието и си владее нервите. Някога европейци са били такива хора. Казват студени германци, студени англичани. И това са разсъдъчните хора с дългата мисъл, което не се пали тук така, не се въодушевява за глупости, нали? Има дълго търпение, за да може да постигне дълъг резултат. Та. Ранното детство. Семейство, което никога по никакъв повод не се е повишавал тон. Дядо ми Теодосий е женен за баба ми Анна, която те пък след въстанието са бягали от Клисура. И отива да иска баба ми Анна. И баба Зюмбюля казва, ама то бедничко не момичето няма чиз. Казва, загърнете я в хасъра и ме я дай. Знаете какво е хасър? Рогоска. И, значи, дядо ми работи на един струк за метал, който се върти от една женска сила. Баба ми Анна върти чакръка и той на струга обработва някаква, да речеме, вин за прес за гроз или пък някакъв дингил за каруца. Но на края на работния ден съпругът и съпругата излизат на скамейчета пред оградата, направена от дървени тараби, прегръщат се и пеят. Съпругът и съпругата се прегърнали и пеят. Край на 19 век. Сега не се познават. Една психоложка по телевизията беше казала, сега че родителите не се познават децата, децата не познават родителите, съпрузите не се познават. Общуват се по интернет. Не се виждат в очите. А това съпруга и съпругата са тежък физически. Значи това е майка на 6 деца, която трябва да готви, да шета, освен това да върти чакръка на струга. Тежък физически труд. Благодарение на свети Никола Тесла и свети Хенри Форд са освободени от тежкия физически труд сега хората. И какво се направи с тази свобода? Може да се огледаме и да видим с какво е направено с тази свобода. Но за емоционалната интелигентност. Значи, първобитният човек е можел да направи поразия на 2-3 души около него. Зависи колко е сина, се съберат повече, ще го победят. Сега, има едни хора, които носят се управляват гигантски мощности. Един оператор на някой ТЕЦ в Марица Изток може да се управлява на стотици мегавати, стотици милиони ватове. Сега като не мърдите, всеки от вас грее по 40 вата. Няма нужда от отопление. 100 човека по 40 вата. Електрическа печка. Така. Обаче, тези, които носят куври с ядрените кодове, те управляват съдбата на целия свят. Вече ви каза 4000 пъти живота на Земята, 8000 пъти живота на Земята. Сега е съкратено наполовина, радвайте се. Наполовина е съкратено това нещо, обаче все още, всеки момент, сега в момента нас живота ни виси на косъм. Защо виси на косъм? Хората стават все по-болни, физически и психически. Преди години в Америка изразходаха милиарди долари да разгадаят човешкия геном. На първите хора. Първо разгадаха Ева, защото жената е генетически по-просто от мъжа, понеже има само Хикс хромозом, мъжа има и Хикс и Y. Тъй, че ако целият свят остане само една жена и се вземе генетичен материал от нея, може да се произведат само жени, амазонки. Цяло човечество направено само от жени. Ако остане един мъж от едно парченце кожичка от мъжа, може да се произведат си жени и мъже. Защото има Хикс и Y хромозоми. Така. И събраха от цял свят генетичен материал, пускат компютъра програмата наопаки, да видят как са изглеждали първите хора. Се оказа, че Ева е била негърка с зелени очи, която е толкова силна, че настигането толкова движение чупи врата и изяжда. Представете пък Адам, който чудовище трябва да е бил.
Ева се е раждала децата в гората. Ражда веднага, с зъби пригризва пъпната връв и веднага му дава да случи на това дете. Познайте на съвременна жена в тази роля как ще се справи. Виждате ли го или не го виждате това? Без физиолози, анестезиолози и прочее. Там е една камара от обслужващ персонал. Така. Човечеството физически се изражда, благодарение на усилият много поколения лекари, да са живи и здрави лекарите. Свещеник Петър Цанков казва, че лекарите са от Господ. Те са на страната на Господ, те спасяват живота. И крайен резултат на хората, които са едни глезени хора, физически зле, и сега благодарение на изкуствените интелект ще бъдат и психически зле. Има гений, има идиот, има обаче и гениот. Кой е това гениот? Ментален гений и морален идиот. Става дума за края на света. Хора сами могат да го направят. Има един приятел, Рафет Камер, от Варна. Български турчин, с други думи българин. Като не сменяха имена, замина за Турция. Първо беше възхитен, после възмутен. С него се общуваме, идва тук, приятел ми е. И той подготви техните отбори за олимпиади по физика. И той беше казал, че в Турция е много болен народ. Ама защо? Вижте, интелигентният мъж веднага, той знае защо. Защо е много болен народ. Това е било империя, която е водила много войни. Го изпраща на война. Здравите или болните? Здравите. Значи, продължение на векове са изпращали всичко най-здраво, са го изпращали на война, остават болните и те се размножават. Болен се жени за болен, се рязва още по-болно и така нататък. Това е съдбата на имперските нации. И това сега много хора ходят да се лекуват в Турция. Там има силна медицина. Ами те, ако няма силна медицина, ще измрат. Просто неволята ги е научила. Това е необходимост. Това е нещастие. Да имаш такова наследство е нещастие. Наследство от болести. От тук нататък. Най-нездравословното нещо на света, това е войната. Има едни хора селекционери, които какво правят? От едно растение избират едно дръвче, което има най-хубавите плодове, друго дръвче с най-хубавите плодове, кръстосано опрашване, да произведат още по-хубави плодове. Едно животинче от стадото най-красивото, от друго стадо най-красивото, сешват ги да се получи още по-красиво. Доналд Тръмп прави конкурс за красавици. След всяка война всички здрави са избити на войната. При една година в Украйна средната възраст на войниците беше 45 години. Сега трябва да станала 50 вече. Младите ги избиха вече. Колкото повече войни, толкова по-малко красиви физиономии ще виждаме по улиците. Значи, супер красавица не се ражда от семейство на двама инвалиди с една камара на хронически болести. Супер красавица да се роди, трябва и бащата и майката трябва да бъдат безупречни в физическо отношение, дори в ментално отношение. Затова Тръмп иска да спре войници, войната в Украйна, например, защото там идват най-големите красавици от Източна Европа. И той се жени от 2 пъти за източноевропейки. Той има лична заинтересованост, нали така? Да спре войната в Украйна. Има един генетически триъгълник на Европа. Значи изследвани са генен материал, генетичен материал от цяла Европа, който има 3 върха. Единият връх е угрофинският, значи финландци и унгарци. Те са съвсем различна генетическа група в сравнение с останалите европейци. Другата група са източноевропейци, това са руснаци, украинци, беларуси, поляци и всички прибалтийски републики са генетически неразличими. Значи водим кръв от някой от Прибалтика и някой от Русия и някой от Полша, никой лекар в света не може да различи кой от кое е. Те са генетически еднакви, макар че враждуват помежду си. И другото е Централна и Западна Европа. Къде е България на тая карта? България е между Северна Италия и Западна Германия. Ние сме в абсолютния център на Европа, като генетичен материал. Значи тук сме най-сизиките европейци. Някой съмнява, че сме в Европа. Не. Ние сме абсолютният генетичен център на Европа. И едно дете застане нещо голямо от него. Айнщайн е казал, 2% талант, 98% труд. Не е вярно.
Горе-долу 50 на 50 трябва да бъде. Има изследвания на скандинавски учени, психолози, педагози, детски и така нататък. Прави се изследване на стотици хиляди хора, установили, че горе-долу 50 на 50 трябва да бъде таланта и труда. И без едното не става, и без другото не става. Така. Та значи ние имаме заложби. В България се раждат изумителни деца и преди 5-6 години имах най-гениалното дете като ученик за последните там 70 години, с които съм контактувал. Защото много хора мислят, че умни се избягали на Запад, тук са остане само глупаците. Не сме глупаците тук, спокойно. Българската майка по това ражда уникални деца. Има един Александър Проданов, в който нито майката, нито бащата имат университетско образование. Обаче, това момче е просто гений. Истински гений, който имаше една европейска олимпиада по физика. И дават се задачи, които са свръхнестандартни, никакъв изкуствен интелект не може да ги реши. Една от задачите, поне олимпиада беше онлайн, и нашите професори, които проверяват в България задачите, на една от задачи му пишат само 2 точки от 15. А авторите на задачата му дават специална награда и абсолютно първо място за това, че направят свръхоригинално решение с математика, която нашите професори не я знаят. А той я знае. Това момче имаше предложение лично от губернатора на Калифорния персонална стипендия да учи там. Той обаче остана да учи в България в Климент Охридски университет и иска да мине по пътя на другите джедаи, които вече са минали по този път. След това вече може да ходи да прави докторски дисертации по Америките. И това момче в университета, още първи курс физик, победи всички математици на студентска олимпиада по математика и ефектът е, че в университета учи физика и преподава математика на тия математики, които никой професор не ги иска да ги преподава, най-трудните. Защо ви го казвам? Крайно време е да забременеете. Преди години режисьора Николай Василев в филмотечното кино в София, значи даваме интервюта, преди да покажем филма "Формулата на Тео". Или журналисти са събрали, някой ми звъни по телефона. Дигам телефона, някакъв мъж ми казва: "В момента казва с моята любима зачева ми бебе, кога ще има школа за родители?" Ще има, обещавам ви. Само трябва да забременете. Така. Добре. Значи има ментална интелигентност, емоционална интелигентност, да владееш нервите, и морална интелигентност. Това е да не натиснеш това копче там, което ще докара края на света, защото ние сме имали само 12 000 пъти да унищожим живота на Земята. Не бива да го унищожаваме. Благодаря ви. Сега, време за въпроси. Ако имате някакви въпроси. Вярно е, че живот дълъг, още много пъти ще идвам тук, но и сега имате храна за размисъл, когато дойда следващия път да си направите въпрос, но и сега някои имат въпроси вече. Да, кажи. Искам да попитам. Благодаря за всичко, което ми казахте. Учителю Теодосия, има едни хора, които не могат да смятат. Мозъкът ми отказва да смята. Може би съм мързелива в това отношение. Но вие тук какво мислите по въпроса? Има ли такива инвалидца раждаш за смятане, за точни науки, както вие казвате? Какво имате за тях да кажете? Само това може да ви кажа, че в момента, по моите наблюдения, по моята база данни, повечето хора не използват 1% от мозъка си. Който използва 2%, става професор. И моята майка направи голяма кариера, беше анатомопатолог. От Казанлъшката болница, Габрово, областната болница, Пирогов, медицинска академия, военно-медицинска правителствена болница. Най-хубаво било в Пирогов. Там труповете на конвейер вървяли един след друг. Професионално изкривяване. Тя ми каза, че след като са минали хиляди трупови през ръцете, че женските мозъци са по-леки от мъжките. Това е медицински факт. Обаче, ако една жена използва 4% от мозъка си, а пък един мъж използва 1%, значи тя може да бъде по-умна всички мъже в света. Имах една ученичка, Катерина Найденова. Значи физиката е мъжка наука. Защо? Защото има експериментална задача и там иска и технически сръчности. Момчета от малки още разглобяват нещо да видят какво има вътре в него. На Международна олимпиада по физика в Москва преди години Иван Петров Ганашев донесе златен медал за България и второ отборно място след Руснация, те си дават задачите на Международната олимпиада. Домакини дават задачите.
На тези олимпиади излезе някаква тьотя от Съюз женщин да даде награда най-добре в цялата девойка. Оказва, че няма нито една. От цял свят всички отбор няма нито едно момиче на олимпиади по физика. По математика има. Имаме една приятелка Таня Хованова от Москва, която беше абсолютен първенец първа на международна олимпиада по математика в Виена. По математика има само формална логика, по физика има формална логика, приложена към реална природна ситуация. Това трябва по-тежък мозък. Та имах една Катерина Найденова, която постави рекорд, който в България не виждам кой ще го подобри. 4 години подред беше първа на подборен кръг за международна олимпиада по физика, където се създават 12-класниците. Имаше цяло кашонче с медали от международни състезания олимпиади, които по-малко сребърни няма, само златни и сребърни медали. Това момиче постави рекорд, който никой друг не може да го поставя сега. Като машина за учене. Машина за учене. Като лош кучка, захапи нещо, не го изсърва. Жена с воля. Въпрос на воля. Така. И това момиче беше прието във всички най-големи университети от професионалната лига в Съединените щати, но се отказа, даваха и пълна стипендия, отказа да се отиде в Кембридж заради един Иванчо. Значи, много умни хора правят големи глупости на любовна тема. На всичко горе втората година го нарита и изпъди Иванчо, не хареса нещо Иванчо, заради него отиде в Кембридж, където трябва да плащаш. Британци ни дават такива безплатни банички за чужденци. Тази Катерина завърши бакалавърска степен физика, с това се прехвърли молекулярна биология и физико-химия, за да може съзнание си по физика да спасява човешки живот. По време на COVID тя беше свръхактивна жена. Днеска е в Сан-Франциско, с друго утре в Токио. Тя участва във всички тия ваксини, които ги правих. Тя участва на правата на новите ваксини. И в момента преподава там. Да. Значи, жените могат, защото повечето мъже са мързеливи и не използват повече 1% от мозъка си. Така. Тъй. Да. Ами... Картината ми е позната. Да, картината ми е позната. Ами, има един пример, който съм го видял преди много години, преди 30-40 години. Бяхме в Утрехт, в Холандия, на една директорска конференция, може би съм бил един от малкото учители на тази конференция. И се оказа, че при тях нямат постоянни паралелки. Значи в едно училище има 4 паралелки от един випуск. Накрая на всеки Божи час се прави тест. Тогава за първи път видях компакт дискове толкова големи, като старите грамофонни плочи на 68 оборота, които бяха. И накрая на всеки час, по всеки предмет, учителката извади едно компакт дисково устройство, е толкова голямо, една такава голяма плоча, такъв голям диск, кара го вътре и дава тест. При всеки ученик има един Macintosh компютър и 2 съседни им се дават различни задачи, различни въпроси, да не може да приписва съседството си. Резултати от теста отиват на компютър на директора. Перманентна сегрегация. Който на предния место паралелки са по-напреднали. Има паралелки с най-напреднали, паралелки с най-изостанали. И учителите работят с тяхното темпо. Перманентна сегрегация. При нас се го работи за някакъв среден ученик. Няма среден ученик. Ако работи средния ученик, най-напреднали ще скучае, най-слаби той ще скучае. Значи, непрекъснато. Ако някой изостана, после пак напредни, пак го месец при по-напреднали. Всички са заедно с човек по физкултура. Там играят футбол, затова холандците имат силен футбол. Там правят колектива. Това е тимбилдинга. Така. Та. Значи препоръката е във всяко училище да се прави сегрегация. Това е холандския опит и ефектът е, че една малка Холандия имаше брутен вътрешен продукт преди войната в Украйна, по-голям от този на Русия. Русия е държава империя на цял континент. Една малка Холандия, огромен коефициент на полезно действие. Всяко дете се реализира таван на възможностите. И там съм видял една ферма за цветя на 100 хектара, семейна ферма с 5 души, семейна ферма, които печеляха по порядъка на $1 милион месечно и при условие при тях, ако има семейна фирма и работи до 5 работника, плаща 10% данъци,
фирми като Philips, които имаха в порядък на милион работника, плащаха 60% данъци. Познайте колко социално бедни могат да се нахранят с парите от данъци на едно семейство. От 1 милион 10% са 100 хиляди. Това е едно общество с голям коефициент на полезно действие. На мен холандците са образец за цяла Европа в това отношение на добре уредена социална държава и това е социално силна държава. Брутен продукт почти колкото на Русия. Холандия. Това показва, че има шанс за нас. Усмихнете се. Благодарим на Теодосий Теодосиев. Специален подарък от организаторите за него. Срещата може да продължи в фоайето. Безкрайно ви благодарим. Ще ви очакваме отново в 12:00. Заповядайте, доктор Людмила Емилова.